Това е какъв мотор е? 2.5. 2.5? Това е... Това се върти, няма ядва. Бате, аз тук от толкова време идвам на сбирки глупости, гледам как хората си фърнат колите с вратите напред. Тебе още не съм те виждал. Не може това, не иска. Как не иска? А това върви ли? Нямаш пер, сигурно нямаш пери. А това върви ли? Това... слабо, ама... Покажи де. Мога да пробваме тук, да видим какво ще стане. Ма трябва доста си играеш. В смисъл, на снега знам, че ще го направиш, обаче... Миши. Ако не прош, няма да разбереш. Няма да стане, а? Видимо. Ако не прош, няма да разбереш. Айде, видим. Айде. Ако стане на асфалт, бира. 2. Това не мога, трябва да където да връчи да прави гривно. Хей! Аре, елате с нас, да видите как се прави в истинския 202 клуб. Тук тия опити няма, не виждам смисъл. Айде, елате. Предлагаш? Предлагам едно яко каране на Витоша. Виждате, колите стават. Аз съм за. Не знам, другите да кажат. Какво ще кажете, момци? Предлагаме ли? Айде! Завъртях се!